състав на смърфовете. Начало обаче на двубоя между Арда и Локомотив Пловдив. 21-ви кръг от FBET Лига. Първи кръг след подновяването на шампионата, след точно срещу Арда на този стадион. През лятото, когато все още играеше за Локомотив София. Сега обаче голяма грешка на Динко Хоркаш и това е първи гол за годината за Арда. Първо попадение за 2024-та в официален матч и за Абубакар Тунгара. Домакините откриват резултата в петата минута. И след като достатъчно дълго време хвалихме Динко Хоркаш, сега той направи всичко по си. Само след малко ще разберем. Евандро с левия крак насочва към Мартин Райнов. Шанс за бившия капитан на Левски. Не успя да нанесе удар. След това обаче атаката на Локомотив Пловдив продължава Мартин Райнов. Някак си я прати в мрежата, но отсъдена засада. След като него съотборник опита удар към вратата, уцели Мартин Райнов, който Дойнов са двамата арбитри, които отговарят за видеоасистент арбитъра. Гледаме внимателно на Мартин Райнов. В тази ситуация засада няма. Въпросът е дали преди през новия полусезон, въпреки промяната на част от изпълнителите. Евандро сега. Меко подаване, шанс за Локомотив Пловдив. Един на един. И отново флага е високо вдигнат. Продължава да се радва Бабакар Дион, но дойде времето, в което трябваше да се обърне и да види флага на... Отново попадението ще бъде отменено. Тук по-скоро... Разбира се, този раздор продължава да бъде в рамките на вероятностите и предположенията. Само Александър Томаш и Христо Крушарски могат да потвърдят или да отрекат това нещо, но това са неща от кухнята на клуба. Шанс за Станислав Иванов. Негови удар е блокиран. Тонислав Йорданов към Тунгара. Опит за удар на Борислав Цонев. Отново рикошет се получи и топката стана доста лесна за Динко Хоркаш. Иначе поредна възможност за Станислав Иванов и Абубакар Тунгара. Минималните 5 минути като продължение изтекоха. Това накара и Драгомир Драганов да надуе свирката за край на първата част. 1-1 между Арда и Локомотив Пловдив, след като Абубакар Тунгара открие резултата в петата минута и при евентуално попадение със сигурност щеше да има ново разглеждане от ВАР. Да продължи атаката на своя отбор. Центриране в наказателното поле. Крачунов с глава успява да сложи край на опасността. В крайна сметка той е в групата на смърфовете. Дори участваше в последната контрола на отбора. Явно Александър Томаш е преценил, че дори от отказите му може все пак да се възползва от този футболист. Сега шанс за Локомотив Пловдив. Страхотно спасяване на Анатолий Господинов. Разбъркване, което праща топката далеч от вратата. Към Дем с амбициозно изпълнение в тялото на Крачунов. Само след малко ще видим какво точно се случи. Кой нанесе удара, принудил Анатолий Господинов да спасява преди това извеждащо подаване за Томислав Йорданов. Йоан Баи, рядко споменаваме неговото име през последните няколко минути, а тук дали има игра с ръка? Да, това е дуспа за Локомотив Пловдив в 69-та, 70-та минута вече, преди днешната среща. Евандро с левия крак срещу Анатолий Господинов. Удар на Евандро в средата на вратата. Сигнал за нарушение не последва, след това на фал и жълт картон за принц Окизие. След опасното му влизане. Имаме Титак срещу Ангел Лясков. Отново се справи левия край защитник на Локомотив Пловдив с футболиста на Арда и жълт картон за Имаме Титак. Бор в FBET Лига знае добре това. Борислав Цонев, Станислав Иванов. Центриране. Тунгара към Имаме Титак. Силен удар в тялото обаче на Пешов. Лозев. Хитро подаване. Удар на Имаме Титак. Спасяване на Динко Хоркаш. Ето за тези намеси на хърватския вратар на Локомотив Пловдив. Подаването е за Имаме Титак. Той ще достигне до топката, но срещу него Лясков.
Так продължава. Пада в наказателното поле. Изключително елементарно се опита да се спечели дуспа. Това пак дава възможност на Локомотив Пловдив да организира контратака, при която да се търси гол, който да сложи край на интригата в матча. Бабакар Дион с опит за удар, спасяване на Анатолий Господинов. Димитър Илиев, Евандро заложи на силата, което пък опропасти всички усилия на неговите съотборници. Организиращи, разберем в следващите минути, защото сме в самия край на редовните 90. Пробив на Емомите, так? Отново пада в наказателното поле и тук вече ще има жълт картон за симулация, след като бе пожален в първи момент. Топката бе изчистена още веднъж. Този път добра изява на Кристиан Пешов. И това е последния съдийски сигнал. Локомотив Пловдив направи пълен обрат срещу Арди. Спечели с 2-1 благодарение на головете на Бабакар Дион и Евандро.